Трябва ли кучетата ни да се запознават на всяка цена? Вчера имахме ситуация, не кой знае колко страшна, но ме накара да се замисля и да направя това видео. Ама ще го свалим долу, че вече умира от нетърпение. Не ти си седи. Айде. Аз мятам, че собствениците на кучета подценяват много фактори, като размер, настроение, ситуация. Много хора, като видят чихуахуа, смятат, че това е едно мъничко, сладичко и дружелюбно кученце, което умира от желание да се запознава с техните кучета. Вчера, например, излизаме с принц на разходка, Леми ни чакаше и се срещнахме с един самоед. Много красиво куче, но видимо по-едро от принц и той напоследък се плаши от такива. Разбира се, застана в бойна готовност, започна да го ръмжи. Дамата се позасмя такава, даже тръгна към нас. То онова куче изглеждаше такова доста кротичко и дружелюбно, замаха с опашка, обаче аз си се отдръпнах и казах, не дейте, че ние не сме много дружелюбни. И тя отвърна, да, добре, и си продължи по пътя. Но много стопани го правят този номер, като видят собственик с куче и веднага се втурват право към него, без да питат подходяща ли е ситуацията за запознанство или не. А сега веднага ще разкажа за това, което се случи точно на рождения ден на принц. Имам 2 видеа за този ден, всичко беше прекрасно, чудесно. И баш накрая по пътя към къщи се срещаме с едно хъски. Аз имам слабост към хъски, защото те ми напомнят на вълци. Той принц, като беше мъничък, също много се радваше на такива по-големи кучета, особено вълчеподобни. Не мога да кажа защо. Някаква телепатия явно сме имали с него. И той веднага се втурна да се запознава с това женско хъски. Човека съвсем ясно ни даде да разберем, че не умира от желание да се запознаваме. Нито ни обръщаше внимание, нито се усмихваше, нищо, държеше си кучето по-настрана. Аз вървя право в него и се хиля, о, колко хубаво хъски. Принц на повод се муши в него. Катето хубаво ме предупреди, Маринка, внимавай, че застина. Аз не обърнах внимание и в един момент това хъски се нахвърли право върху принц. Чувам едно изквичаване и в този момент просто викам си край. Аз вече нямам куче. Слава богу, нищо не стана. Оказа се, че принц е извикал от страх. Не защото е ухапан, просто и човека на хъскито, и аз и други хора бързо реагирахме, разтървахме ги на време. Поскара ми се малко господина, ама наистина, защото кой ме кара да отивам там? При положение, че знам, че хъскито има много общо с дивите си бъртовчеди, че има силен ловен инстинкт и за него принц е просто една плячка. В ония момент тотално изключих, много прехласната, но тогава вече съм изключително внимателна. Напоследък с Леми са много смешни, защото Леми се счита за някакъв водач на глутницата, мини глутницата, като види мъжко куче, особено по-едро, той веднага застава в бойна готовност и почва да ръмжи и принц го имитира. И те хората все ни се смеят, оле колко са мънички, пък колко злобни. Така че моля, дръжте си кучетата на повод, за да няма разни инциденти, с каквито Фейсбук в момента прелива. Но дори когато кучето е на повод и идвате при нас, първо попитайте съгласни ли сме или не сме. Ако кажа не, това не означава, че съм зле настроена към вас или към кучето. Просто съм преценила, че ситуацията не е подходяща. Принц е мъничък, сладичък, кротичък, но е и страхлив. А от страх също може да се направи някоя беля. Същото важи и за големите кучета. Това, че е голямо куче, не означава, че непременно трябва да е някакъв боец. Може просто да иска да се защити. Ако малкото е прекалено нахално и досадно. Моята приятелка Ива имаше такава ситуация с нейния Ваймаранер, но друг път ще разкажа. Така че при среща първо попитайте мъжко ли е, женско ли и после искате ли да се запознаем. Един елементарен въпрос е, но може да означава много. Съгласни ли сте и имали ли сте подобна ситуация? Споделете в коментар.